Здравейте, ние сме Юлия Костадинова и аз Любомир Бояджиев от сайта divino.bg. Пролета е традиционен сезон за печене на всякакъв вид агнешко месо, дали на скара или във фурна. Днес съм избрал да изпечем на скара едни агнешки шишчета, малко нетрадиционни. Това са агнешки филета с флейка, оформени като шишчета с малки клечки. Ще ги изпека на скарата и после ще опитаме как върват с двете вина. Много вкусно изглежда и много така любопитно си ги сложим на тези шишчета. Доста удобно да се консумира. Да, единственото, което съм приготвил като марина предварително е малко зехтин с розмарин и черни пипер. Ще ги сложим съвсем за малко, за няколко минути от едната от другата страна. Просто да се запекат, отвътре ще остане приятно розово месото. Супер, аз съм подбрала две вина, ще видим после как ще се съчетае. Комбинация на агнешко месо е съчетание с розово вино, розе. Избрала съм и едно червено, за да видим коя комбинация е по-вярната. Но защо розе? Много просто. Розето има свежестта на бялото вино и в същото време малко по-богат вкус и малко по-плътен вкус, подобно леко червено вино. А агнешкото, както ти сам отбеляза, е доста крехко и много нежно месо. Първото вино, което избрах, е от една нова серия на Domain Boyard, серията Шансон. Те имат три артикула в тази серия от три различни сорта и са кръстени и са посветени на различна стилистика в розето. Има шансон модерн, има шансон класик, има и шансон кабаре. Аз се спрях на шансон класик, розе от сорта Пино Нуар. Розето като жанр произхожда от района на Прованс, Южна Франция. Ако приемем, че това е класическата стилистика, можем веднага да кажем, че цвета му е, може би, една идея по-тъмен, отколкото провансалските розета. Със сигурност мога да кажа, че е много нежен и фин. Много нежен, много, много приятен, красив розов цвят. Аз предлагам да опитваме направо с шишчетата. Добре, чудесно. Аз ще ги нарежа сега. Това веднага, което мога да кажа, е, че отново, както съм очаквала, розето ми предлага едни много хубави, много сочни аромати на бели плодове, на зряла круша. Заедно с фини подправки, с билки, които много добре ще се партнират с розмарина и с пипера в нашото агнешко. Идеята тук е, че вкуса на розето е с много по-осезаема киселинност. Затова казваме, че то прилича на бялото вино. Само една виличка с сточно агнешко шишче. Ау, прекрасно, месото е много нежно. Наистина, свежестта на това розе се съчетава чудесно с сочността на агнешкото и комбинацията с розмарина и това розе е наистина перфектно. Повечето така, от традиционните любители на агнешкото месо биха предпочели червено вино. Избрах вино от сорта Мерло. Винаги Мерлото е много сочно, винаги Мерлото предлага една много атрактивна плодовост. Тази сочност още в носа я долавим. Великолепни сортови аромати на зряла синя слива. И тук отново има едни много хубави сладки подправки. Агнешкото е много нежно месо, много крехко месо. Не трябва да, в никой случай не може да се подбере към него на отлежало или много плътно червено вино. При всички положения се придържите към една умерена плодова сладост, която по-често се среща в вината от по-млади реколти. Каквато и да е вашата рецепта за агнешкото, придържайте се към простото правило розе или леко младо червено вино.